Скъпи родители, дори когато си мълчим, ние с мислите си ви благодарим. Приемете благодарността ни за цялата ви всеотдайност и подкрепа с посланията на ученици от 5 и 6 клас. Мамо, искам да ти кажа, татко, слушай ме и ти, искам благодарност да изкажа за това, че сте с мен така добри. Ето ме, раста аз всеки ден, в щастие или в тревоги. Надявам се, добър човек съм, джентълмен и доброто се в мен да говори. Татко, благодарен съм ти аз, че ме учиш от живота, максимум да взема. А без твоята подкрепа, мамо, аз нямах толкова прегради да превзема. Не казвам често, колко ви обичам, но себе си се аз заричам. Ще живея живота мой, така че се гордеете за сина свой. И накрая на това стихотворение искам да израза и малко извинение. Ако с нещо съм ви наранил, то простете ми, че съм сгрешил. Благодарим ви, скъпи родители, за обичта, за грижите и възможностите. Доброто, което получаваме в нашите семейства, е пример за това, че първо трябва да се научим да даваме, а след това да получаваме. Добротата е най-красивата музика с душата и би било прекрасно, ако свири във всеки един от нас. Когато си беден, когато си слаб, когато трепери за къщето хляб, когато всякъде кой както свари, препъвате с крак и ти луда шамари. Не дей се надежда, не дей се отчаива, не си позволявай да губиш надежда. Защото макар да е жила в злото, човека все пак побеждава доброто. Какво охолство, какво са пари, пред светлата участ да бъдем добри. Когато сърцето ти гняв се надига, кажи си на ум кротко думата стига. И вярвай, че пак ще спечелиш двубоя, с лошите мисли усмивката твоя. Защото макар да е жила в злото, в човека все пак побеждава доброто. Добротата е качество много ценно. Добър да си е качество безценно. Добротата трябва всеки да я притежава и да я запази, много да внимава. Добрите хора трябва да се уважават и да си помагат, те заслужават. Нека с доброта душите всички да живеем, за да можем в трудни живота да оцелем. Искам да съм моличен вълшебник, за да мога с пръчка в ръка да създам магически учебник, който се нарича доброта. Чудните си листи, щом разтвори, да го чуя чак на края на света, да научи всеки да говори светлият език на обичта. Кузина, която се личица, мама, тате, братчета, сестри, за радостта да пре като птица, вместо сълзи да блестят звезди. Искам да съм маничен вълшебник, за да мога с пръчица в ръка да създам магически учебник, който се нарича доброта. Защото той е преход на света и както слънцето не чака да го моля да отдели от своята светлина и топлина, той ти не чака някой да те моли да направиш цялото зависещо от теб добро света. И както да възвърнеш времето изгубено назад не можеш, той ти няма да успееш да поправиш тройна злина. Прави добро на всички с желание, че света има едно, единствено, но истинско съкровище, наречено сърце добро. Чуйте песента, светът е хубав, светът е чудесен.